Здравейте, госпожо. Онзи ден ми ударихте колата и тук съм ви сложила бележка. Аудито не е сутринта, на обяд беше. Майстора ме чакаше тук и вие дадахте на заден. Добре, сега какъв е проблема? Проблема е, че трябва да оправите щетите. Ще ви напише протокол за ПТП. Добре, хубаво. Значи правим го. Добре. Само, че сега не мога. Обадете ми сутри. Но Аз няма да ви се обаждам. Моят телефон ето го на там, където е. Сега сте го сложили? Да, току-що го сложих и на... Утре ще се оправим. Ама чакайте, то не може, когато на вас ви е удобно. Може. Ще видим. Вижте какво, госпожо. Значи имам свидетели, аз съм дошла тук, правя ремонт, имам имот тук, ударихте ма. Майстора ми стоеше. Аз в момента имам среща с адвокат, аз не ви плаша. Питам ви кога. Сега да ми се обади. Ама давайте да се разберем, аз не мога. Аз имам деца, имам работа. Какво значи утре? Давайте за час или се разбираме.